Новото трасе е с дължина 6 км и на него ще има 6 метростанции. Най-луксозна е тази при стадион Васил Левски, където стана тържественото откриване. С новия участък от метрото разстоянието от квартал Младост до центъра ще се изминава за 9 минути. Очаква се всеки ден по този начин да пътуват 50 000 души. Столичани ще изпитат истинското удобство на метрото на есен, когато най-новото трасе ще бъде свързано с вече съществуващото и така от Люлин до Младост ще може да се пътува с метро. Според пусковия график това трябва да стане в края на септември. След 3 години през 2012 метрото ще стигне и до Надежда и тогава се очаква с него да се возят половин милион души на ден, което значително ще облегчи трафика в столицата.